Тайната американска база в Израел, невидима за атаките на Хамас, само на 32 км от Газа, в пустинята Негев в Израел, се крие американският военен обект с кодово име Обект 512. Построен от Пентагонът за многомилионен договор, този радарен комплекс е предназначен да следи за ракетни атаки срещу Израел. Въпреки това, на 7 октомври, когато Хамас изстреля хиляди ракети, Обект 512 не успя да ги засече, тъй като е насочен към Иран, разположен на повече от 100 км. The Intercept разкрива, че въпреки уверенията на президента Байден и Белия дом, че няма планове за изпращане на американски войски в Израел, тайното американско военно присъствие вече е факт и продължава да расте. Съоръжението за американски войски на стойност $35,8 милиона е част от този таен проект. Въпреки опитите на Пентагона да скрие истинската същност на проекта, разкритията показват, че базата може да се използва за подкрепа на операции в Близкия изток, където всяко признание за сътрудничество с Израел би било политически неудобно. Интересно е, че първото официално признание за американско военно присъствие в Израел дойде през 2017 година, когато двете страни откриха военен обект, който беше определен като първата американска военна база на израелска земя. Въпреки това, американските военни бързо отрекоха това твърдение. Обект 512 е създаден не толкова за справяне с заплахата от палестинските бойци, колкото за справяне с иранските ракети. Този фокус върху Иран продължава да оказва влияние върху отговора на САЩ на атаките на Хамас и стратегията им в Близкия изток. Последвайте ни за още подобни новини, които няма да чуете по телевизията.